Изрейте, това е клипчето, което трябваше да снимам след малко, но сега го снимам. Това е експресивно клипче, това е води PvP сервер. Предното клипче го има. Ето ме мен, имам едно дърт блокче, много хубаво. Да, с full enchant. Това просто се показва, че съм със слаб, не, слабо нещо, но после ще видят. Ти си като с влак може би. Я бягай, бе. Чува, бе. Само се показва и веднага. То всички, ние двамата като се показваме, така става. Ми нисен с кнок бак десятката. Mm-hmm. Аз съм с брадва, само че кнок бак десятка. Масло. Имам един меч и едно дърб блокче. Абе, кажете хай на YouTube, бе. Аре, бе, аре, бе. То май падна в дупката ли, какво? Не, не е падна. Аз ударих ли го въобще? Горе-долу, някакъв, то беше добър. Ей, ти само го чакаш, че са къчи са тъпи да се покажат. Много са зле. Много. Абе, хай. Аре, покажи сега ти пръсна глаза. Пука. Аз ти изпробвам дърб блокчето върху тях. О, бана, аз ще ги фърля. Моля? Ето, като е безенчан, броня ще му вземе половинта сърца. Да се не вада админския меч. Но пак не съм, още не съм го загубил. Аре де. Аре де. Аре де. Аре де. А, не, аз съм го загубил, е. А, не, не съм. Аре де. Имат, ой, легендарка ли е яко, ой, яко. Да, да, няма да. Забавиш, къде правя с един скин на Веном? Моля? На един скин на Веном. Абе, знам кой е Веном. Ама искай да бляда с него скин тук. Абе, ти си играеш с Лейни, какво прави? Да, да, ама после като спра клипчето да се базикам с тях. Добре. Айде, бако. Абе, не ме бутай. Ла-ла, тим ли ти е тоя ла-ла-ла? Не. Трябва ще искам тим на тос. Кой? Голи троли. Голи, кой? Голи троли. Кажи, че съм... че съм... Абе, ти искаш ли го измамиш това? Не. За кой да го мампам, момчето? После да ми реве тук на главата. Знам, така става, когато уриш. Абе, че... А, така! А така, този човек само го подмятам и напред-назад. Кой? Харт? Не, да, Харт Кинг. Чакай се, виж как ще го изчакам да се покажа. Абе, Харт Кинг е той, той знаеш колко е слаб, бе. О, вау, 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 срещу нам. Те са тин, те двамата. Ужас. Абе, ла-ла-ла. А, той е нок-нок бак ли? Mm-hmm. Blast Protection? Да, бе. Мри, бе. Аре де, мари бе. Бая, що така си върти главата, я ще правя тъй. Yes. Ма ти снимаш ли в мен? Да. Кай, кай, яс. Я чай си сма, опа. Абе, аре бе. Харт... Харт Кинг. Ще му преча на твой тим. Харт... Кинг Спри. Харт Кинг Слабак. Харт Джамайка. Ако има бебе на Джамайката да дигне кончета горе. Нали знаваш, че Харт може да слуша това, да слуша това клипче? Кой е Харт, бе? Абе, той е Харт Кинг. Абе, той отде ми знае акаунта? Откъде да ми знае акаунта? Абе, ясно. Може да напише някакво PvP, Minecraft PvP, нещо си там. Ма, сега си се малко ще го спър, това беше ексклюзивно клипче. Да покажем как се развиваме в сървъра. Ето, утре пак от начало ще почваме, нали? А, да, утре 23-ти. Ето. Верно, че това е 23-ти. И такова. И ще се почва. Да се бием на ново. От начало да почваме, това е гадно. Но, и това път съм с вашия арест, става ли? Еми, трябва да пита Сашко, защото някакъв негов приятел иска да живее с нас. И четиримата да живеем, кой ни бърка? Да, ще сме един прекрасен тим, ще даже може и петима да живеем, със Соня Мартин.
Da. Abe, Hard King. Are multă ligă. O, Hard King. Uf, mama mea. Абе, много искам се бия, ама те не излизат. Излизат. Ето, то нуба тук излезе. Аз го гона отстрани, той падна. Абе, видях. Абе, риба е, риба е. Вие, това е ексклюзивно PvP дупка, мания спадна в дупката. Той е циганин. Ако гледам това клипче, мания сте си гей. Не ме е страх да го призная. Но то кой го е страх? Той е педарос. Само лъже, като някакви насрани гащи. Бе, гащите, ако няма човек, как ще са насран? Ми да знам. Обясни ви. Еми от менност. Абе, от тая краба и там са насрани. Тя има блончив гащи. Абе, чива бе. Ага, я го щос. Хора, не го понявам да се покажа. Оле-ле, един... О, сега от няма го пускам. О-о-о! Айде, паднах от дупката. Леле. Шифнал съм. Ойде, ла-ла, влези. Има ли, измъкнах се. Браво. Измъкна ли се? Да! Оле-ле, ла-ла-ла, падна пред мен, не му видя. Падна пред мен, чипна го един път и не му видя. То аз се опитвам да го бутна. Аре, бутнах. Ела сега да спираме това клипчето. Абе, що бе? Айде, още малко ще посмаме, ще го спираме. Да. Че стане много дълго пък. Поне един да убием, да е, аре. Е-е-е-е-е, добре, аз съм готов, аз вече убих един, май. Много. А, този е антикнокбак. Без броня ли кой? Да, без броня един. То без... Не, не, бяга, готово. Айде, спирам клипа. Абе... Айде ти да убиш един, ари. Помага, у нея са бието дупката. Ето, това трябва да се снима. Уау, уа, се е спасил. Абе, ти не го снимай най-добре, защото е един. Само Маниус остана вътре. Той се казва Ния... Ния... Аз му викам Маниус. И аз, ама се, само че се пише Ням-нис, Ням-нис. Абе, ла-ла-ла, бягай. Той е голи, са го убили. Голи троли. Кой бе? Голи троли. Ха-ха-ха, еми той беше паднал долу. Да. Съжалявам за тая спука, голи троли. Само как изглежда, голи троли. Само как се чува. Голи троли, голи троли. Това се оплаши нещо. Кой? Вау, вау. Бе, това, що се кръчи така? Вау, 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 вау. Абе, това голи троли скочи. Някой да тръгне да го убие и веднага умира от мен. Ти спря ли клипа? Не, не съм. Е, сега го спирам. Само тук да видим какво стане нещо яко. Ето, тук голи троли тръгна натам. И убили са го, какво толкова? Един сети меч, какво толкова? Браре, ела дамата тук. Ето го ня... на Мияс, им хвърля неща. Добре, оставай го, ела тук така. Да свършим клипа, да спрем клипа. Чакай, само се пусна на F5. Тъй, стой така, аз съм на гласа по теб. И дано ви харесвам клипът, това бяхме ние и довиждане.